Христов в стартовия състав на Ямбол. Останалите... Също има една промяна и под коша. Андон Вачев не е на терена, а Маркедрик Белстър. Този двубой за спазването на всички части от правилника. Страхотна пресечка и първите две точки. Зана са в страхотна форма за Спартак. Джулиан Луис именно към Зана, който вари за Тошков. Екстра пас към Чернокожев. Хубаво нападение. Първа несполучлива атака в матча. Тя е за Ямбол. Джулиан Луис на бърза атака през Иван Лилов. Поместен беше. Чисто, за да даде възможност на Ямбол също да пробва да атакува в преход. Кевин Хънт отбелязва за 3. И изпълняват позиция 1, ролята на позиция 1. Сега феноменален дрибъл на Кис. Ринга не беше много сигурен дали ще пал срещу Джулиан Луис. Михайлов обаче с лошо подаване занакраде и забива 4 поредни точки. В последствие е неуспешна. Има възможност за атака в преход и на Спартак Плевен, дори за бързо напад. Антин Тошков бързо изнася. Родни Първи все още не е стрелял в този двубой. Ще го направи сега и ще вкара за 16-7. Неразбирателство между Матушев и Николай Михайлов. Брайан Томас дава шут на първи си. Той е точен от тройката, само че Брайан Томас и това е всичко. Начало на втората четвърт с Ивко Ивков, Алекс Ломакс, Талиб Зана, който от тройката потърси Маркедрик Бел, който не успява да вкара. Борба в атака и Николай Михайлов вкарва за 3. Това може да е импулс. Лекото си накуцване в първата четвърт. Кевин Хънт. Добре се предложи Йоан Христов от 45 градуса. Големи аванси. Съответно пък Ямбол вече абсолютно няма какво да губи в този двубой и да играе по-освободено. Ники Стоянов обаче... Ямболи. Михайлов сега получава срещу първи, може да играе 1 на 1. Прави го и бележи. За целият български баскетбол е това. Родни Първи си допуска грешка, няма нарушение и сега Кевин Хънт може да забие и да зарадва. Макс на върха, зонова защита за Ямбол. По-скоро може би за объркване. Ивко Ивков обаче никак не се през 2021 година на четвъртфиналите. Сега хаотични отигравания. Маркедрик Бел изтича бързо. Трудното положение. Стоянов към Брайан Томас. Той е срещу Николай. Много плавно движение на... Прекрасна пресечка на Питър Кис. Това, кое е правилното отсъждане. Кис през Талиб Зана. Много голяма е разликата в ръста, за да може Питър Кис да отговори. Зана обаче с неразумни действия. Кис открадна. Дава топката на Кевин Хънт и Ямбол взима 2 точки. Разлика. Питър Кис пробва от върха и вкарва за 3. И в началото на третата четвърт. Тошков сега е оставен сам след заслона и Питър Кис. Отвори се коридор в защитата на Спартак. Йоан Христов тръгва на пробив. Маркедрик Бел. Вече трябва да се мисли за стрелба. Много добра защита на Талиб Зана. Започна по-добре третата четвърт. Сега Тошков през Йоан Христов. Кош и фал. Спартак при тази разлика. Луис. През Питър Кис. Трудно изпълнение. От средно разстояние. Това е от предпочитаните позиции за Хънт. Неуспешен опит на Андон Вачев в сума. Няма и 3/4 баскетбол. Хънт пък вкарва на другия край. Ивко Ивков видя коридора, промушва се през Николай Михайлов. Не успя да отбележи, но там Брайан... Бързо нападение за Ямбол. 20 секунди до края на частта. Стрелбата на... Родни Първи стръгва към коша и опита да забие, не успя да го направи. Има време за още една стрелба на Ямбол. Лилов я взима преди края на третата четвърт и вкарва, за да направи разликата едноцифрено. Имаме матч в арена Бургас. На Иван Лилов за Маркедрик Бел. Размяна на пасове между Първи си Ивко Ивков. Ивко Ивков тръгва навътре и през Николай. За тима на Тони Дечев. Кевин Хънт, алео, подаване за Маркедрик Бел, който се качва на втория. Губи контрол. Ломакс от заслона на нигериеца. Николай Стоянов получава, атакува през Лилов и завършва. Само че направи така, че нападението за Спартак отново да е неуспешно. И само 6 стрелби до момента в матча. Хънт още веднъж опита да намери Маркедрик Бел, вместо това тръгва през Ники Стоянов, освобождава се до някаква степен. Не успява да вкара, но си взима борбата. Топката остава в притежание на Ямбол. Кевин Хънт
Пик-н-рол с Николай Михайлов. Той за Маркедрик Бел, който набутва 2 точки през Цветомир Чернокожев. 63-61. Настроението изцяло в полза на тима на Тони Дечев. Нов тайм-аут за Любо Минчев и Спартак Плевен. Чернокожев стана много агресивна защита на Ямбол и доста успешен напоследък, до момента, в който Джулиан Луис играе достатъчно умно. Нарушение. Двете пълни атаки, разлика между двата отбора. Дори да не е тройка, обаче сега Ямбол стига до 2 точки. Часовника работи изцяло в полза на белите. Джулиан Луис към Чернокожев. Този кош се зачита и може би слага край на интрига.